скъпи приятели, имаме удоволствието да открием втория фестивален ден с урбакарска група Кракра, град Перни. Част от празничната обредност, а град Перник се слави като маскарадната столица на България. От хилядолетна традиция, всяка година, нощта на 13-ти, срещу 14 януари, по селата в Пернишко, магията на Сурба събира врекли се в традицията маскирани и стотици очаровани от дъха на този празник. Оглушителен звън от хиляди звонци и страховити маски плашат лошотията, но градът Перник остава странно тих тази магична нощ, за да пребъде магията и да пламне огънят на Сурба и в града на 1 януари 2020 година се ражда нова група – Сурбакарска група Кракра Перни! Добре дошли на Симихия 2024! И сега да видим какво ще представят.
Ajki, pajki, mirom gospodo, pomolim ja. En čas, sredinja Božja, frusina, žara Boži, evo ampi, u ime Tona Otca i Sina i Svetago Duha. Amin. Skrpi gosti, došli smo tuka v grad Simitli, Dubovo gradče, da napravime jedin ritual, svatba, da oženja moja sin, jedin salapatnjak, za ništo ne stava. Търси, търси и намери невеста, яка, брадата и космата, точно такава ни треба, да копа, да сади и по две близнета да ражда всека година. Оти имаме от реституцията и моти под крепостта Кракра у Перник, ама тоя Кракра фърлял, фърлял камъне, не може да ги изчистиме с години. Тупе да ви е яко и на синоти кажем, ако он не я суровака с ната, я че го суровака с бастуна, да му е жив и здрава гарбина, година, ламина. Айде на здраве, ай да каже нещо. Лежала ракия от нашите джанки. Айде горчиво! Айде, скъпи гости, сега ритуала малко да направиме тука хубаво хоро и хубав ритуал на нашата група. На здраве на всички гости!
всички вас, които правите този спектакъл добър. А, благодаря! Благодаря и Жапина! И Жапина! От Перник, под крепостта, от вековни джанки. Чакай да видя лютата ръка, дали не е по-люто от нашата. Бина, хубаво е! Добре, да сте живи и здрави, скъпи приятели, тъй като фестивала е юбилеен, ние организаторите под патронажа на кмета на община Сими. Зимите е много люта ракия. Съответно имаме изненада за всички участници. Каде тук при мен заместник кмета на община Симитли, Елеонора Гаврилова, за да връчи приз. И на всички деца медалия на организатора. Камата. Благодаря ви, Кракра! Ферми! Една млада и хубава група с хубава люта ракия, с темперамент, но хоро и добри хора! Да сме живи и здрави и до година пак да ни дойдете на гости! Благодаря!